Чао хора, аз съм Hexicom и днес играем пак Prison. Както виждате, съм си сменил скина. В този сървър имате команда skin set и име. Моля? Има такъв... Има скин на име. Както виждате, сега ще напиша money. Money. И виждате, имам 6 милиона и 77 хиляди 450. Купах няколко минути, 20-30 там някъде, с моята бърза кирка. Ето. Не съм и слагал нищо с кредитите, които имам от играта. И също и докато се ги събирах, ми идваха кредитове и печелих такива. Ето, сега имам 23 кредитата. Сега ще отидем на Warp Enchant. И ако се чудите защо пиша толкова бавно, просто вчера ми се случи инцидент и трудно скачам също в играта, защото палеца ме боли много. Си го изкълчих. Нараних се. Така, мисля да сложим само efficiency, 4 ефишенки. Това колко прави? Това прави 20, ще му сложим... Добре, трябва да има... Моля? Много добре. Така, сега да се върнем на Warp H. Да покупаем, да станат още към... да станат 7 милиона и ще се прехвърляме към новата мина. Ако имаме достатъчно... Той е късмет. $100. Така. Един приятел, ако се сещате в предния епизод, първи епизод, Никс ми каза, че има едни такива гранати, но не си е заслужавал, защото Bing Killer BG, т.е. той, който Bing Killer BG от The Mega SMP, си е купил гранати и Никс ми каза, че не са били много хубави и не се заслужава, затова няма да купуваме. Сега казвам за да не ми казвате купи гранати. Разбрахте, не се заслужава. И сега да покупаем още малко. И само една секунда да видим нещо. Добре, готов съм. Чакайте, сега ще се върна. Добре, върнахме се. Само трябваше да пусна на една на сестра ми, която излезе. Едно нещо. Сега да почупим още малко. Леле. Ще вземем доста мъни. Мъни. И чест. Не спечелих нещо. Извинете, трябваше бързо да направя нещо. Ще поглеждам някакви неща. Добре, имаме 7 милиона. Добре. Сега да запишем ранг. И отиваме на мина. Вау! Вече имаме и моска лостон. И пак може да ранкъпнем. Отиваме на другата мина. Холи моли! О май гот! Това е доста. И имаме снежни топки. Те снова ще ни пречи, което е гадно.
И една много... да ти се навери снимата. Вау. Тук се печелят бързо пари. Чакайте да видим това. Спечелихме нещо. Не, спечелихме $100. Малко. Добре, хора, аз ще се върна след като, може би, сигурно, след като напълня ранка по бара. Чао! Та, ето ни пак. Стигнах до 10-та чертичка, но не знам дали за това видео ще успея. Та, мисля това да е за цялото видео. Знам, че е малко, но, но просто много ме боли и не мога да продължа. Затова надявам се да ви е харесало. Минахме 2 мини и сега сме на 3-та. И затова минахме 2 ранка. Сега сме на ранг J, което е страхотно. И да, надявам се видеото да ви е харесало, хора. Аз бях Hexicon.bg и ще се видим следващия път. Чао!